Работата от вкъщи става все по-популярна. Това са позиции в административни и обслужващи дейности, както и в сектора на аутсорсинг индустрията, търговията и продажбите. Пандемията отвори доста вратите на компаниите от София с вече хоум офиса да погледнат и в провинцията. Един от градовете, в който доста сериозно погледнаха IT-компаниите, е град като наше Русе. Наистина опцията ремоут отвори много в това, че даде възможност на компании да предложат заплатите, които са там, на хората от Руси. Това, което се вижда, е предимно, може би, в администрацията. Търсят се административни служители, търсят се сътрудници и хора, които имат наистина богат и значителен опит с комуникация с хора. Вижте, определено тенденцията към момента наистина си е работата от вкъщи. Самото търсене на кадри, търсят се хора във всяка една сфера, всяка една посока. Реално на фона на двойно повече обяви за работа, специалисти все пак се намират трудно. Невен Боянов е управител в обучителна фирма за информатика и роботика. Споделя, че има недостиг на кадри с познания в технологиите. Голяма част от специалистите отиват в по-големи градове от Велико Търно, София, някой път в чужбина отиват. И тук е много трудно да ги привлечем, защото много малко хора се връщат обратно в Велико Търно, след като са учили тук. Като цяло не би трябвало да има разлика в заплащането, ако работиш най-съща работа в София и в Велико Търново, на практика не е така. Оказва се, че пандемията е помогнала на хората с добро образование и опит от малките населени места да останат по домовете си и да работят към големи международни компании.